хранене при висок холестерол. Всяка сутрин борбата с високия холестерол може да започва с изпиването на смес от 4 части морковен сок и 1 част сок от червено цвекло. Това е превъзходно средство за изчистване на червата. Никога не се смесват белтъчини с въглехидрати и не се консумира абсолютно нищо пържено. Намалява се захарта, както и сладките тестени изделия. Наблегнете на консумацията на портокалите. Те са богати на пектин, който помага за изхвърлянето на холестерина, преди той да успее да замърси артериите. За тази цел портокалите трябва да се консумират цели, а не изтискани. Заменете обикновеното брашно с овесено, като за тази цел може да си купите овесени ядки и просто да ги смелите на кафемелачка. Наблегнете на боба и лещата. Разтворимите влакна на тези продукти са полезни за сърцето и заменят животинските мазнини, които се съдържат в продукти, богати на наситени мазнини. Консумирайте риби богати на омега-3, мастни киселини, които могат значително да намалят нивото на замърсяването на артериите. Фъстъците, но не пържените или печените със сол, блокират смукването на холестерол от червата. Фъстъците са богати на мононенаситени мастни киселини. Натуралният шоколад, който съдържа над 70% какао, намалява холестерола и кръвното налягане.